Пет неща, които не ми харесват за живота в България. Здрасти, аз съм Мишо и по ваше желание искате да чуете отрицателните неща. Почти всяка страна си има плюсовите и минусите, но като си гледам коментарите, изглежда сякаш си ги знаете. Тъй като скоро се върнах от USA, ще започнем подред с нещата, които са ми направили първо впечатление. Още от слизането на летището в София усещаш колко много въздуха мирише на сажди. Още от преди 3 години нашите градове влизат в класацията на най-мръсен въздух по света. Мисля, аз дойдох прясно от Нью-Йорк. Град, което е поне 10, ако не 20 пъти от Пловдив. Нью-Йорк има коли навсякъде. Трафика в Пловдив е нищо със сравнение с трафика в Нью-Йорк. И все пак Пловдив има по-лош въздух? Това ме е вбесявана и се чувствам горе-долу парализиран. Защото аз правя каквото мога, аз не карам кола, не се отоплявам на дърва и въглища, но все пак трябва да го дишам този въздух. И това ме води до второто нещо, броя на пушачи у нас. Номер едно! Значи това, че хората в България супер много пушат, е отвратително. Има хора, които все още се гордеят, че пушат. Аз това не мога да го разбера. Според мен трябва да те е срам. Особено младите момичета на по 15 години. Знам, че много от вас в тази платформа сте малки, моля ви се. Няма файда от цигарите. Аз загубих баща си по този начин. Познавам много хора вече, които са се прецакали здравето от просто цигари. Да си призная, аз също попадам в категорията на бивши пушачи. Супер много съжалявам, че съм пушил изобщо. Всички знаем, че са пряко свързани с рак. И не само на белия дроб, а на много други органи. Имаме достатъчно доказателства. Искам и се много да паднем в тази класация. Направете го за близките си. Номер 3 е може би нещото, за което хората искат да пушат. И това, че всеки в България е леко така изнервен, нали? Значи с разлика на американците, които са постоянно някакси усмихнати. Oh, hey Karen, have a nice day, you here? Българите сякаш те гледат, сякаш ще те набият, ще те изядат. Къде отиваш? Искам да влеза да се напазрувам в вашия магазин. Почтра! Ми... вече съм забравял, защото ме оплашихте. Естествено, че във всяко общество има задръстени хора, обаче ежедневният живот на българина със сигурност преминава през всичките от тези емоции. Когато шофира, като пешеходец, като ходи да си плаща сметките, когато възрастна жена иска да седи в градския транспорт. Това е лицето, което правят, като ми излизам за пореден път в TikTok. И това... let's just call this the Bulgarian resting face. Българина много обича да обвинява бюрокрацията за лошото му настроение, така че ще не е ми номер 4 в моя списък. И нямаше да съм българин, ако не се дразних. Мен лично много ме кефят, примерно лелките в НАП или счетоводителките на фирмите. Намирам тяхната импедантичност на много... думата на английски е endearing. Бих го привел това. Окей, бюрокрацията може да стане от време на време доста изморителна. Да, имаме много формуляри и какво ли не да попълваме. Не е приятно, обаче сякаш българина не може да свикне и всеки един формуляр, всяка една декларация, която трябва да попълни, го затруднява психически и емоционално толкова много. И аз се питам, просто попълвай и давай напред, хайди! И номер 5 е това, което всички споменават, и това са бокуците. Българина много обича да мърси. Може просто да е необразован и да си мисли, като си посади фасовите в гората, ще пораснат дървета от цигари. И може да си продължи лошия навик на далавера, де да знам. Но това с бокуците е следствие на бедност и лоша поддръжка, защото е огромен проблем и в други държави. Ей, тук зад мен са кадри на Филаделфия. Аз бях ходил да снимам TikTok там. Обаче, тъй като снимах няколко неща, които не са точно за TikTok, съм качил клипа в YouTube и линка е в описанието.